хора, аз съм Евил Карагьос и днес ще ви покажа нещо, което се вижда рядко. Виждате, 3 на 3 с Николай Николов или Ники БГ успяхме да направим този Impossible Challenge. Само ми кажете, че пуснах правилното. Значи ние го направихме главно с стрели, ракети и главно пойзани. Нали, и такива неща. Да, мисля да. След малко ще се опитаме да направим наживо пред вас това нещо. Да, Николай Николов няма да снима сега, защото да, това е. Той остана на 34, аз нямах фаерболка и така. Да, мислехме да го направим. Ето виждате, успяхме. Impossible challenge are not impossible. Та и мисля сега да... Така, готов ли си? Чакай само да ви с кой дек съм. Добре, с този дек съм. Давай. Готов. Не знам дали чувате Николай Николов. Да. Не знам дали го чувате, не. Значи имаш ли лайтинг? Добре, пускай. Мага. И като цяло това е едно огромно фармене, в което просто се взимаме с такива работи на 3. Значи това е супер трудното. До 100 трябва да сте перфектни. Ние успяхме да го направим само 2 пъти. И да не ви се веря, успяхме 2 пъти. И доказателството в това е, че единия път беше на 8, а другия на 7 арена. Ние сме на равно кръв, не знам дали видя. Да, и хора, аз ще паузирам клипа и ще се върна, когато станем на малко. Хора, ето ние върнахме се на 700 на Никито и мисля, че на първата минута, да, на първата минута ще го направиме. Само да го сваля още малко на под 200. Добре, готово. Значи, на първата минута пускаш фаербол. 10. Това е супер трудното, хора. 5 секунди. Омага! Не, моето беше по-бързо. Омага. Да, то е супер трудното да го оцелите. Ние как го направихме 2 пъти почти подред, не знам. И ще се върнем следващия път, когато сме на малко. Ето ни хора обратно. Значи Никито е на повече кръв от мен, но не задълго. Така, значи вече почваме само с стрели и с такива работи да се целиме. Така, мага, почти оцели. Добре, ти си готов? Аз трябва само да си намеря фаербол, който ми е следващата карта. И на колко да се почваме? На колко, кажи? Викам на 30 секунди. Не, на 40 секунди. Окей? Да, на 40 секунди. На 40-те ли да бъде? Опа! Малко закъснях аз. Омага! Мага, бе, брат. Не се получи. Малка кратка рекламна пауза. Гледайте фафлите на Бачколю, папайте ги и им се радвайте. Хора, ние се завърнахме. Значи, почваме на 50 секунди. Мага. О, успяхме ли? О, мага! Ретард. Да, и ще върнем след малко отново. Хора, ние се завърнахме. Значи, тук с Никето малко се шегуваме. Значи, тъй като утре или други ден, как извика, утре или други ден излиза Double Elixir Challenge за втори път, мисля да направя специален клип на него. Мага, брат. Не е клип, който се... О, мага, какво да си е ретард, ще върнем след малко. С фафлите на Бате Гош. Хора, ние се завърнахме и като стане 50, пускаме фаерболките. Аз съм на 5, той на 115. Пум! О, мага, ти го пусна няколко секунди по-рано. Мага, брат. Мага, както и да е, отново кратка рекламна пауза. Гледайте фафите на Бате Гош. Ми хора, ето ни отново. Руеле нега.
Га. О, мразя го тоя. Значи като цяло искам да направим една битка пред вас, да не е само пауза на клипа, пауза на клипа, пауза на клипа и така нататък, да стане 3 часа и накрая да се окаже, че са просто 10 минути. Аре, приемай! Тъй... Штойнг. Стига лъга, драгите зрители, че си на повече. Абе, гледай го лаждото. Бе, ти лъжеш, бе. Дребен. Ти не си... И ти си под... Ти си над 3000. Ти ги лъжеш, бе. Като цяло това време на... Нали, докато играеме, това го правим, за да не мине по-бързо времето. Това е бат Георги, бат. Каквото да ти кажа. Абе, ти лажеш, бе. Гледай го, на по-малко. Ага. Виждате ли го този наглият дребен тиганката? Мага, брат. Фак. Ще ти кажа, че ти лъжеш в момента. Дори не проверих колко демидж бие. Вижте го лъжеца. Добре. Щом така искаш да играем? Тъй. Чакай, колко демидж бие запа? Ще я съм, добре. Аз съм готов и ти си готов, на едната минута пускаме. Бум! Успяхме ли? Омага, успяхме. Омага, руя ли не га? А? Ама не. Добре, значи хора е така става всичко, ще се върна след малко, след като бат Георги най-накрая почва да ме слуша. Ами да, ето ни хора, този път за почти 30, значи като стане 1 минута и 10 секунди, тогава пускаме ракетките. И да, значи за първ път толкова бързо да се справиме, до сега не е било така. Двамата сме на под 100. Нали на и 10? Рестарт! Ще се върнем след кратка рекламна пауза. Значи хора са много съдна, защото с Никито постоянно ни се разминават, защото се оказва, че на мен ми е малко много по-бавен от неговия. И ще се пробвам това да бъде последното или предпоследното, де да знам. Омага, дали това не бъде перфектна ракета? Гъвър. Аз като цяло рядко използвам Poison, ама като го използвам си струва. Защото няма какво иначе да пусна. Аз направо му откъснах главата на Никито. Адаптера ли съм си откъснал? Чакай, че не трябва да разбрах. Какво каза? Какво е това? Да. Да. Досетих се. Да, като цяло тук вече става малко по-деликатно, защото ставаме на по-малко хелтъпа. Защото, да. Мъга на 1500. Това би 400, нали, да. На колко, защото това... Омага. What the fuck? Знаеш ко? Ще те оплаша. Това ще ти вземе 200 и... Плюс ето така. Не те. Това няма да те вземе, ще остави на супер малкото просто. Ето. Искаш ли да сега ти изкарах ангелите, бат? Тъй... Значи на 5, нали, като останат 50 секунди тогава. Чули, Ники? На 50 секунди тогава. Готов ли си? Гъва. Дай. Омага. Успяхме ли?
О мага. Значи хора, аз съм садна човек, ще спра видеото и ще се пробваме пак, ама след малко. Значи хора, не успяхме да го направим, но реших да ви покажа втория път, в който успяхме да го направим. Защото ние успяхме веднъж да го направим, след това не успяхме, но след това успяхме, просто what the fuck. Значи успех, не успех, успех. Е така беше при нас. И тогава решихме да снимаме, обаче не успяхме и бяхме саднати човечета. Да, вярно, обаче аз не успях да пусна, когато снимахме, да, вярно. Значи, аз бях направил, нали, с Никито бяхме направили едно видео, в което успяхме, но, нали, вече ще забавям. Не, ще го стана нормално, докато не ме свали и тогава ще го пусна малко по-бавно. Да, защото ние просто се седнахме. Значи мисля, че на 50-те секунди. Да, ето, виждате. Втория път успяхме, само дето аз успях да го забавя. Да, хора, надявам се това видео да ви е харесало. Аз бях Елио Карагьов. Не, шегувам се, ще направим още една битка. Аз съм твърде добър човек да го направя. Аре, Ники. Това е последният път, в който ще го направим. Мага. Ще го спра видеото на пауза и като останем на по-стряна ще се върна. Значи хора, аз се върнах малко по-рано, защото what the fuck, ние правим едни и същи неща и да, става забавно, защото сме наравно хелт. И ако прави това като и аз до края ще бъде забавно. Ники, ако сега ме чуваш, само Poison, без нищо друго. Запли сложи или така ми се стори. Мага. Ти ме взе! Мага! Та Никито е доста зле, ще се върнем след малко. Значи хора, ние се завърнахме с Никито. Значи той пусна Wizard. Както и значи като стане 1 минута и 10 секунди тогава. Чули? Мага, брат. 4. Добре, ако съм да го бях пуснал, само ще ти кажа. Това на какво ти прилича? 50 секунди, нали? Ага. Оба! О, успяхме ли? О, мага, реален мега! Добре, както и да хора, аз съм седнат, защото никто не ме слуша какво му казвам и на мен ми е малко по-бавен интернета. Шишти. И надявам се това видео да ви е харесало. Аз бях Евил Карагьос. Значи никто е саднат и иска още веднъж тича. Добре, последен опит. Ще се върнем след малко. Хора, тъй като на Никито му се появиха малки проблеми, ми се наложи да го взема на 3, защото той е нещо, има някаква работа. И да, надявам се това видео да ви е харесало. Палец нагоре, лайк, subscribe, дайте то палец нагоре, лайк, да. И да, чао!